И така, това ден продължава. Започваме да нищим всичко това, което предстои да се случи през днешния ден. На политическата сцена професор Николай Габровски ще представи най-вероятно състав на кабинет при президента Румен Радев. Доцент Наталия Киселова е тук при мен. Защо казвам това и защо се сещам? Защото ми е любопитно дали ще чуем състава на кабинета при президента или просто ще видим как... Няма да се върне мандата и папката ще бъде попълнена с хора и лица, които ще вземат своите места в изпълнителната власт. Кристиян Шкварек също е при мен, политически наблюдател, и Любомир Стефанов, който пък е на пряката ни линия. Благодарение на вас, уважаеми гости, ще се опитаме да изясним ситуацията на нашите зрители. Доцент Киселова, давам думата на вас. Ще чуем ли състава днес поименно или по процедура? Това ще се случи малко по-натам в пленарната зала. Това, което президента трябва да бъде представено на президента, е структура и състав. Тоест имена конкретни, като, разбира се, преценка на кандидата е дали да ги оповести преди или след като представи предложението си на президента. Тоест ще чуем днес състава поименно. Да, и другото, което е редно да се каже на този ранен етап, е, че между президентството и Народното събрание е възможна смяна на имена. Аха. Това също е много важно, защото могат да настъпят такива промени. Очевидно, закон дава тази възможност. Конституцията. Добре, господин Шкварек, кажете ни, според вас, този кабинет на професор Николай Габровски, възможно ли е да има своята подкрепа, да я намери в пленарната зала? Подкрепа някаква почти със сигурност ще намери и той почти неизбежно да не намери, защото за ние виждаме... Говоря, за мнозинство е друг въпрос. Е, тук е, нали, въпросът за 1 милион, естествено, да. Дали може да намери или да не може да намери. Въпросът е, че те в момента следват една стратегия много интересна според мен и си я следват доста плътно от ГЕРБ. Вижте какво направиха, да кажем общо, взето смъкнаха ги от вас в един момент. Викнаха човек от чужбина с доста добра репутация в миналото, външен министър, успешен, направиха го зам-председател на партията в лицето на Даниел Митов. После издигнаха за президент ректора на Софийския университет. Сега издигат професор Габровски за проекто премиер. Това е една стратегия, която малко и много се опитва да създаде една нова легитимност на една партия, която е управлявала дълго време и която е по някакъв начин в дефицит на легитимност, следствие на това дълго управление, което е имало. Дали в момента този кабинет ще получи подкрепа или не, до голяма степен е функция на тази стратегия. И това, което видяхме да се случва през последната година, година и половина, като стратегия генерално за тази партия. Според мен има формации в парламента, които им се иска публично в момента да се прикрепят към това нещо и да кажат, нека и ние да почерпим малко от тази връщаща се легитимност по един или друг начин в лицето на Габровски. Обаче дали нашите избиратели са готови за това нещо, дали ще го приемат или дали все още има силно ядро, което ще скочи, ще каже не, е въпрос на преценка. Аз не мога да кажа те как ще си преценят в централите, дали е дошло времето или не е дошло. Възможно е март месец да дойде това време. Възможно е, да. Господин Стефанов, присъединявам ви към нашия разговор. Питах днес Демократична България в лицето на Мартин Димитров. Малко по-рано по здравни въпроси ми гостува и доктор Александър Симичев, който е от гражданската квота също като Мартин Димитров. Твърда е позицията им, че няма да подкрепят мандата на ГЕРБ СДС. Такава е позицията и на Продължаваме промяната, които между другото отказаха днес да изпратят свой представител за участие при нас. Казаха в сряда ще, най-вероятно ще говорят от кулоарите за нас. Какво е вашето, какво е вашето очакване? Подобно на колегите, аз не смятам, че въпреки спазването на всички процедури и най-вероятно доста от приличните и почтени хора, които ще бъдат анонсирани като кандидат-министри, този кабинет има шанс да мине. Да, има едно отслушване, така да го наречем, да се прочитат сигналите, възможно на точно най-добре, но според мен не излиза чисто... Как да го кажа, политическата сметка не излиза. Българските партии системно наливат масло в огъня на общото си изпепеляване, на всяка нормалност и разумност. И когато дойде време да се правят точно такива ключови решения, да се вземат с ниво консенсус, които после да бъдат разказвани лесно, някак си не им се получава и се чурят защо. И вината, естествено, никога не е в тях. Сарказма на страна. За мен този политически хаос вече започва да става много здравословен за системата, да ви изненадам с моето мнение, защото показва... Тук ще да кажа,
Така ли? Точно така. Защото показва първо на гражданите, а второ на политиците границите на търпението, на възможното, на мислимото и на нереалните очаквания. С такова барикадно говорене, тип племенна култура и субкултура и активиране на фенски маси, а не на граждански позиции, българските партии мислят, че вече се научиха, че не стават нещата. Ако не са се научили, ще се появят други, които са се научили и така нещата циклично ще се завъртят. Нормалността по една или друга причина с помощта или въпреки на политическите партии, ще се завърне българската политика. Да, няма да ни е приятно, да, може да е дълго, но като професионалист за мен процесът е абсолютно, как да го кажа, оздравителен и не виждам някакви свръхпричини за безпокойство и тревога. Добре, доцент Киселова, смятате ли обаче, че може да настъпи някакъв обрат? Имаме едно потвърждение, така, според източници на различни колеги, че Драгомир Заков е едно от лицата от кабинета Петков, беше министър на отбраната, който ще е част от този състав на този кабинет на ГЕРБ СДС. Много е вероятно да бъдем изненадани с други лица, ако приемем, че е вярно, че господин Заков е кандидат за министър на външните работи, да бъдат поканени и други хора, които са на границата между ГЕРБ и дясното, за да може да бъдат внесени съмнения и в последствие аргументите пък, ако бъде отхвърлен такъв състав на кабинет, да бъдат. Ние предлагаме ви хора, които са с безспорни качества. Те са работили с вас. А пък вие, нали, не искате да подкрепите от свои среди. Къде е проблема? Проблема всъщност не е, че ГЕРБ е управлявал дълго. Проблема е как е управлявал. И всъщност в определени сектори пораженията, които са нанесени, не дават възможност на други партии в момента да подкрепят, дори и да не участват. Защото въпросът за участието във властта е различен от това да бъде подкрепена. Нали, говорим политики, цели, които могат да бъдат поставени общи в предишни седмици виждахме как се гласува. Проблема е обаче как ГЕРБ управляваше и как използваше авторитетите на определени хора. И сега дали ще бъдат употребени, това вече е втори въпрос, защото много бързо се въртят хората в публичната политика. Миналата година са били едни, сега виждаме други, евентуално завръщащи се. Добре, и чисто процедурно този кабинет сигурно ли е, че ще бъде гласуван и така обсъждан, дискутиран в сряда още? Думата седмица? Сигурно, всъщност, ако днес бъде представена структура и състав, президента ще издаде указ, с който ще предложи на Народното събрание да избере господин Габровски за министър-председател. Има ли срок? Оттам насетне Народното събрание вече е компетентно да прецени кога. И тъй като вариантите са или председателя да включи точката в дневния ред на Народното събрание, или на председателски съвет да бъде преценено, дали в сряда или в четвъртък, вече това е въпроси на синхрон между... Но няма конкретен срок, в който да се даде на Народното събрание, задачата ще да има свобода, кога да насрочи дебатите по структурата. Става евентуално, нали, програма, добре, която ще представи. Господин Шкварък, да гледаме ли с внимание наистина тази възможност за подмяна на лица, подмяна в смисъла, хубавия смисъл смяна на думата, да. Смяна в кандидатурите и номинациите, да. И с оглед вече яснотата, която е спекулация, разбира се, докато не го чуем, за Драгомир Заков. Аз може би повтарям, защото в това стои всеки път, като дойде, казвам едно и също нещо, че се намираме според мен в предизборна обстановка. И че моята трактовка на всяко от тези неща е такова, че то по един или друг начин се вписва в по-голямата схема за това кой ще излезе на изборите и ще каже другите бяха виновни. За това, да, това което каза и доцент Киселова преди малко. Точно така. Следователно, всякакви такива смени, всякакви кадри и предложения, които евентуално се намират някъде по границата, някъде дори в полето по-скоро преди това на Продължаване промяната на Демократична България, са знаци. Това са знаци към избирателите, че ето вижте, ние сме направили всичко възможно, ние сме спуснали всички мостове, ние сме им дали всички възможности да направим кабинет. Не се е случило, защото
те не искат. Следователно, аз очаквам такива неща. Аз очаквам и хора, които са близки до предишната власт, да бъдат някъде в тези предложения и евентуално да има смени в такава насока. Всичко, което изпраща сигнала на масовият избирател, ние направихме всеки компромис със себе си, те отказаха да направят какъвто и бил компромис. Това е стратегия, която цели да покаже на изборите и да изгради на изборите тази кампания. Не сме ние виновни да стигнем отново от тези избори. Добре, господин Стефанов, стратегия на ГЕРБ ли е това или наистина желание и сериозни опити да се създаде редовен кабинет и стабилност на управлението през следващите няколко месеца поне? Или и двете? По-скоро първото с щипка от второто. За мен също е очевидно, както и колегата Шкварек каза, че нещата отиват на избори. Притесняваме това, докато го слушах, аз също превъртах собствената си мисъл на малко по-бързи обороти, че това говорене вече се превръща в симптоматично за българските политически партии. Те политически не общуват и не говорят и хоризонта им е средно къс. Даже по-скоро бих казал къс към среден. Целят се следващите избори, като гледат да ги ускорят, да дойдат възможно най-скоро. Защо? Липсва отговор на този въпрос. Значи, партиите ходят на избори, когато имат да демонстрират позиции, промяна, последователност или възможност да съставят правителство. В момента в обществото няма нагласа за избори. Партиите предизвикват изборите. Това, нали, на всички не е ясно вече, тъй като те не могат да намерят начин да се изкомуникират. А не могат да намерят начин да влязат в общение нормално политическо, защото не се държат като нормални политически субекти. И е гумагьосания кръг. Затова казах по-рано, че гражданите може би ще вземат нещата в собствените си ръце и ще помогнат на политиците да се осъзнаят, когато те живеят някаква виртуална реалност. Добре, доцент Киселова, съгласна ли сте, че стремително политиците ни водят към избори? И ако е така, то какви резултати от изборите да очакваме? Да ви кажа честно, аз сама да не съм убедена, че ще видим някаква по-различна така политическа конфигурация на парламента. Ако се върнем на миналата година, когато цикълът беше много по-ускорен, целта беше колкото се може повече избори да бъдат проведени, за да бъде изтощен ГЕРБ и да бъде изведен от политиката като фактор, който влияе. За съжаление обаче, стратегията, която избраха в миналата година, да кажем, първо Има такъв народ, а в последствие и Продължаваме промяната, показа, че ГЕРБ не може да бъде изтощен чрез избори и трябва да се влезе в директен политически конфликт в смисъла на думата в Народно събрание, имам предвид. И след като се видя, че ГЕРБ не може да бъде изтощен, трябва да бъде преценен дали да бъде някаква форма на съучастие с подкрепа на ГЕРБ, ако приемем, че те не са водещи при правителство, или да се даде възможност на ГЕРБ да състави правителство. И тъй като те са първи на проведените през октомври избори, то на тях се пада възможността. И сега тук вече въпросът е дали ще им се даде възможност реално да берат плодовете на това, че свалиха предишното правителство, или всички останали ще се опитат да изолират ГЕРБ. За съжаление обаче, нито Демократична България има толкова сериозна тежест, нито Продължаваме промяната. Нали, тези, които са били най-големите критици и съответно са представени в парламент. От тук тази задача е с много сложно решение. Въпросът е дали няма да се търси някаква форма на временно примирие, да го наречем, до някаква форма на избори, да кажа, да. Местни. Разбира се, много рядко може да проведем. Професор да Николай Габровски, Десислава Атанасова, Томислав Дончев влизат в сградата на президентството. Нормално така, е скоро всъщност те да отидат и да подкрепят кандидата си. Това са председател и заместник председател на парламентарната група. Добре, хващам се за думите на доцент Киселова, за това, че ГЕРБ, това, което видяхме на последните избори, че не са се уморили от избори. И днес излязоха, между другото, едни нови социологически данни на Тренд по поръчка на 24 часа. И ГЕРБ отново са с 25,8. Ако днес се провеждат парламентарни избори и се явят следните политически партии и коалиции, вие лично за коя от тях ще гласувате? На този въпрос са отговорили 25,8. ГЕРБ, мисля, че Прожа проведаха 19,2. ДПС 11,6, Възраждане 11,3, БСП 9.
Демократична България 7,3 и Български възход 4, точно. И Има такъв народ с 3,1. Колегите, вероятно малко по-късно ще покажем и данните чисто графично от информацията на Тренд. Та, какво по-различно ще видим, ако изборите бяха днес, ако са след 3 месеца? Не, най-вероятно няма да видим нищо по-различно. Ние, аз съм съгласен с доцент Кисела, че избори доказаха, че не измарят ГЕРБ, даже напротив, по-скоро измарят тези, които се опитват да вкарат държавата в този в този етап, на който единственият начин да имаме управление, ако просто мине през много наброя избори, с които да уморим противника. Една така позиционна дълга война. Всъщност платиха според мен цената тези, които свалиха предишното правителство. Те са де-юре са хората, които гласуваха, партиите, които гласуваха за вота на недоверие. Де-факто са ИТН, които напуснаха коалицията, и Продължаваме промяната, които държаха пълната власт в държавата и не можеха 4 години спокойно да управляват, обаче не се разбраха с собственици и коалиционни партньори, и това ги смъкна от властта 6 месеца след като дойдоха на власт. Тоест тези, които смъкнаха миналото правителство де-факто, не де-юре, и ни карат в момента да сме отново на избори, платиха тази цена, защото едните не влезнаха в парламента ИТН, другите паднаха с 5-6% и в момента не могат да съставят кабинет. И това е всъщност една поука, може би, за следващият кабинет. Да не бъде и той за 6 месеца, да не бъде и той за 7 месеца. Като имаш цялата власт, като си наредил едно управление, което има хоризонт 4 години, трябва просто да дадеш на всеки един от коалиционници партньори това, за което сте се разбрали. Направи това. Не се пазари, нали, не си нарушавай коалиционните обещания и така нататък, защото ще ти смъкнат просто кабинета и ще отидеш на избори след 6 месеца. Добре. Господин Стефанов, преди да се прехвърлим, разбира се, с атмосфера и очакване да чуем състава на кабинета на ГЕРБ СДС, начало с професор Николай Габровски, кажете ми и вие един бърз коментар за тези данни, които имаме от Тренд. Картината наистина привидно изглежда същата. Даже ГЕРБ същите са процент, но разлика пак водят с горе-долу същите проценти пред Продължаваме промяната. Абсолютно. Особено ако нещата през зимата продължат да се нормализират наспроти всякаква логика от преди няколко месеца, че щяхме да влизаме в катастрофа, чакаше ни Армагедон, едва ли не щяхме да стоим на тъмно и студено. Настроенията към така наречените партии на промяната се продължат да спадат, тъй като президента работи очевидно в тази посока. ГЕРБ ще се възползва от тях и на изборите може да увеличи още предината. Но, дебело подчертан, пак няма да им стигне. Пак няма да им стигне и с още една партия да управляват, че трябват още две. Проблеми колкото искате. Въпросът е, отново казвам, хоризонтът е къс към среден. И липсва всяка политическа стратегия и планиране, който да изгражда разказ, който да ни представя България не след 3 месеца. Вижте колко сме изпаднали в парадокс. Не след 6 месеца, след 3 години, ако може. Да. Гледам, че има и други въпроси, зададени на участниците в това допитване. Според вас, лично отминаващата 22-а добра или лоша година е? И правим впечатление, че декември 2020 80% лоша, а с 1% по-малко е 21-а и 22-а. 79% от хората смятат, че това е лоша година. Забележете огромната разлика от преди 3 години. Забележете как бяха 2017, почти еднакви 19-та. Последно ли? Последно 19-та. Последно е 19-та, 37% изведнъж, лоша. Изведнъж сякаш са се отворили пик. Просто портите адови, сякаш изведнъж, според мен това съвпада с ковида, доколкото виждам като години. И изведнъж просто влизаме в едни години, които са криза след криза след криза, и то световна, дори не просто българска. Изведнъж влизаме в пандемия, война, България политическа криза, и просто процентите стават умопомрачителни. В момента това според мен няма как да няма някаква симптоматика върху всичко останало, да не се отразява и на електоралните нагласи, и на настроенията на хората. Една перманентна като чили такава криза вътрешна, според мен, в спокойствието на хората и техния житейски път. Доцент Киселова, обръщам внимание на оценките за работата на президента. Вече няколко месеца пишат от Тренд, превишават положителните, отрицателните оценки. През декември 42% дават позитивна оценка, 46% негативна. Ерозия в положителната оценка спрямо президента, според Тренд се дължи най-вече на оттеглящите подкрепа в последните месеци привърженици на Продължаваме промяната и Демократична България. Виждате ли резон в това? Това със сигурност е едната причина. Според мен другата причина, при която рейтинга на държавния глава е със падащ тренд, е, че на него се дължи отговорността да ръководи, ако мога така да се изразя, изпълнителната власт. Този, който консумира изпълнителната власт, по принцип търпи негативи. А това комбинирано с миналата година с COVID-мерки,
в последствие с решенията за войната и всички тия въпроси, оръжия, подкрепа, да. И разбира се, не на последно място енергийната криза, е нормално да доведат и до отдръпване на част от привържениците на президента, които през своя си личен статус, разбира се, виждат и подкрепата си за него. И когато имате негативи в управлението, е нормално те да се пренесат, да, върху онзи, който е създал правителство. Виждаме, вече са в земата професор Николай Габровски, Десислава Атанасова и Томислав Дончев. Подозирам, че президентът ще бъде точен и точно в И-30 също ще влезе в залата и ще започне всичко това, което очакваме да чуем. Доцент Киселова, само може ли да ми припомните по повод изборните промени, възможността за налагане на вето кога изтича? Отговора държавния глава би трябвало да даде в събота най-късно, но тъй като Конституцията изисква да бъде и публикуван в Държавен вестник указа, дали за обнародване или за връщане, то в четвъртък на обед трябва да сме... Този четвъртък, тази седмица. Трябва да сме информирани, за да може в петък сутринта да бъде в Държавен вестник указа в едната или в другата посока. Господин Шкварек, вярвате ли, че ще се наложи вето на на някои от текстовете в изборния кодекс, които бяха приети от депутатите? Аз вярвам, че е възможно, но не вярвам, че ще го подкрепят партиите, които са го внесли. След малко продължаваме като заявка. Това, което и доцент Киселова ни разказа преди малко, ще издаде указ, ще предложи на Народното събрание да обсъди този състав на кабинет и да го гласува. Ще видим дали това ще е в сряда или в четвъртък. Всичко зависи, казахте, от председателя на парламента. На пръв поглед, какво най-много ви прави впечатление в този състав на кабинет? Обсъдихме за кратко с вас, докато слушахме, че има представители както на президентството, така и на дясното. Има от всякъде, малко са посипани общо взето тези представители, точно там, откъдето ще се търси някаква легитимност, някаква подкрепа за този кабинет. Това, което е интересно, е, че наистина не са включени никакви, даже изненадващо за мен, по-ярки политически партийни лица. Няма партийни остриета, няма ги от хората, които, да речем, се бориха най-силно за по темите като енергетика, примерно. Аз очаквах, нали, евентуално господин Делян Добрев да присъства. Вместо това присъстват хора, примерно, от общината. Прошков мен ме изненада, да, много позитивно. Това, че са сетили, това, че участва в това нещо. Тоест, те се опитват максимално да намалят напрежението и да намерят хора, които евентуално биха били консенсусни, както сама посочихте, и в президентството, и в парламента, и в десницата, и в центъра. Да не кажа, нали, в левицата. Това е на първо впечатление. Много жени, впрочем. Освен това, първите, може би, 5 или 6 имена и всичките вице-премиери, според мен, бяха жени. Това може да се окаже най-женският ни кабинет на момента, или проекто кабинет. Добре. Ако се приема. И това ще обсъдим на малко по-късен етап. Господин Стефанов, на вас какво ви прави впечатление? Видимо е, че да, пряко свързаните, ангажирани политически лица на ГЕРБ липсват. Излезе спекулацията преди ден-два за Делян Добрев и Деница Сачева. Беше опровергано в последствие. Сега го виждаме нагледно. Разбира се, че всъщност професор Габровски направи това, което се вървеше като нормално очакване, кабинет, който да не е политически. Когато търсиш широк консенсус, а не партиен мандат, между другото, за първ път виждам при покриване на нещо, което Борисов твърди в публичното пространство и неговата реализация в последно време бе станал навик обратното. Но този път наистина мандатът е използван от името на ГЕРБ. Така изглежда. Тази заявка може да се окаже работеща. Съмнявам се в крайна сметка, но все пак има изкушение, има ябълка подадена посока Демократична България със сигурност, освен Прошко, чухме Мартин Захариев, ако се не лъжа като име. Заков също е предложен за министър на външните работи. Тоест, повече от ясни са заявките, откъде се търси подкрепата. Въпросът е много прост. Ние имената едно по едно да ги обсъждаме, за всеки ще намерим и добро и лошо, както е типично за България, както е типично и за действащи политици, между другото. Но това, което е всъщност непреодолимото препятствие за Демократична България, за да го изчистим от начало от моя гледна точка, за да не го повтарям повече. Демократична България не може да участва в коалиция, в която ДПС ще гласува за този кабинет. Това няма как да стане, защото означава политическо самоубийство и въобще вовеки изличаване от политическия пейзаж. Така че колкото да са големи изкушенията, те би трябвало да запазят лицето си за предизбирателите си и последователността на линията, която се превърна в тяхна запазена марка последните 7-8 години.
Добре, сега ще ви прочета, обаче, понеже имената, част от тях нещо ни говорят, друга част обаче нищо не ни говорят. Все пак за нашите зрители отново целият състав на кабинет. Професор Николай Габровски, министър-председател, Малина Крумова, заместник министър-председател по управление на средствата от Европейския съюз, Миглена Тачева, заместник министър-председател по обществен ред и сигурност и министър на правосъдието, Меглена Иванова Плукчиева, заместник министър-председател по климатичните политики и министър на околната среда и водите, Маринела Петрова, министър на финансите, Благородна Найденова, министър на вътрешните работи, Атанас Запрянов, министър на отбраната, Драгомир Заков, за когото говорихме, министър на външните работи този път, Мартин Дановски, министър на икономиката и индустрията, Добромир Симидчиев, министър на регионалното развитие и благоустройството, Прошко Прошков, министър на транспорта и съобщенията, Сабина Събева, министър на труда и социалната политика, Благомир Здравков, министър на здравеопазването, Славчо Томов, министър на образованието и науката, Ириней Константинов, министър на културата, Васил Грудев, министър на земеделието, храните и горите, Милена Стойчева, министър на иновациите и растежа, Красимир Симонски, министър на електронното управление, Николай Павлов, министър на енергетиката, Мартин Захариев, министър на туризма и Борил Кръстев, министър на младежта и спорта. Борил Кръстев, ако е този Борил Кръстев, за когото си мисля, е на Стойка Кръстева мъжа. Но пак да не правя спекулации, според първото и фамилното име ми напомни за него. И ако трябва да кажете по едно изречение преди рекламната пауза, какво би било? Тепърва ще започнем да разглеждаме и биографиите на тези хора. Според мен, освен намигване в дясно, има намигване и в ляво, защото става дума за двама кандидати, които са излезли от средите на левицата. Това са госпожа Плукчиева и господин Мартин Захариев, който беше народен представител от БСП за България. Също така прави впечатление името на госпожа Плукчиева, извинявам се, на госпожа Меглена Тачева, която mm-hmm. беше министър на правосъдието в Тройната коалиция. Разбира се, от НДСВ, но в момента тя е директор на Националния институт по правосъдието. Тоест, опитали се да охванат от всички среди, но според мен най-изненадващ е кандидата за министър на енергетиката. Всъщност това е... Защо изненадваш за вас? Господин Николай Павлов. Той беше началник или директор, в момента ми бяга думата, на Булгаргаз и всъщност една от конфликтните точки и мисля това беше началото на конфликта между държавния глава и Продължаваме промяната е с неговото отстраняване. Смяната на ръководството на Булгаргаз. И всъщност оттам вече започна разрива, който стана пропаст. И тук доста сериозен е реверансът към държавния глава. След малко продължаваме, довършваме си анализа. Ще имаме възможност, надявам се, да чуем и самия професор Николай Габровски на излизане от президентството пред журналисти. Затова бързо пускаме една реклама.